Какво става горе, пички? Не, чакай пак. Какво става хора и момичета, аз съм Рос и продължаваме с 12 часа, ако не се бъркам. Днеска от 9 часа ще дават Лудогорец срещу Динамо Загреб, така че гледайте ги, аз ще се помъча да кача клипа до тогава. Ако се сещате, стигнахме до тук през миналия епизод, тук някой блъскаше по вратата. И днес с мен е... тръбата. Тази тръба! Не, бе. Патерец. Така. Сега ще отключим врата. Ноп. Пак. Йей! Така, сега така ще стане. Така. Не. Сега въртим, докато имаме успех. Майка ти, стоене, стоене. Е така, супер. Е така, така, не, така, така, и така. Мале, колко време мина вече само да... Защото ми е бъгната версията, естествено. Така. Брати, комбинациите не са много. Извинявам се, лаптопа ми просто искаше да излезе на десктопа. Добре, да пробваме така. Аре. Макар че няма много лойка. Защо ми е бъгната версията? Йо, продължа сега, заради куповата версия. Не? Да. Да? О, сега ще стане хора. Усещате ли как ще стане? Усещате ли напрежението? Браво, Тоше. Ставаш за Grand Theft Auto. Ще те повикаме на кастинг там. С Нико Белик. Елао, затова влязох тука. Искаш да ми кажеш, че изгубих 3 минути от живота си. Тошко. Да си намираш тръбата, че си направо под всякаква критика не иска. Елао? Не, тук не... чакай сега. А, ето насам съм. И тук ще има... Овче ме стреса. Пазел. Беше една минута! Какво? Не е честно. О, тръба! 4! Четири секунди имаш, брато. О, не! Имам лошо предчувствие за това, което ще стане. Не! Не! Ето! О, успях! 5 секунди! Световен рекорд, бе! Нещо много съм превъзбуден. Това беше много, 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 много спичащо. Направо няма казвам, че малки хора ме гледат. А, добре. Така, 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 така. Чекпоинт. А! Е, да! Ето най-сетне стигнахме до тука. Сега сме наляво. Actions
Τέλα! Μυρίζε, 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 να μου πέτσιν човек. И какво начин, някой съм освободил теле? Какво става? Хора, гледайте какво става утре. Ще деш някой ли? Няма тук. Нали не да умра? Но само да дойда при тебе. Що убиваш човека, бе? Просто Тошко с тръбата е... Какво ви кажа? Сквиз! Ще ползвя, нямам. Аре! Тоше! Тоше! Кажи бе! А така бе! Покажи кой е шефа на тръбите. Тошко е шефа на тръбите. Ай върни се! Така, не искам да не знам кое става тук. Тоше е. Вече на медиумно не се правиш. Така, тук абсолютно всичко съм проверил. Дай да сляза сега. А! Фак! Мами! Тръбата! Тръб... хора, мъртъв съм. Аре, що не мреше? А? Ко? Кой каш? Сега натискаме 3. Наркоман. Трябваше за лостия вратата да бъде готов. И така, пренасочвам сега тази пара. Това е оне, който уби другия. Да, това е оне, който уби другия. Добре. Добре, Рос, добре обясняваш. Ще станеш някакво нещо. Boil station is getting out of hand. Administrators, it's becoming a fun job to keep balance pressure equalized. After the dead. Така, това е тъпо, затова не го чета. Мисля, не е нещо, което ще ми помогне. Айде към бойлерите, да има вода, се скъпя. Искаме чекпоинт, това ще се затвори, сигурен съм. Така, many шизофреници or delusional пациенти have показали прогрес with isolation therapy, white thirst е няколко of this зони така. The small blur a long index for the blah. Meals should be given Добре, защо? Смисъл, окей. Бих го прочел, признавам си. Но просто не искам да губя вашето време. Намерих механи... Чакай, сетих се нещо. Панчо 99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 
кутия за пушони беше близко до акъла, но Рос откъде се сети. Все пак той учи право, не учи механика. И тези неща са му непонятни. Добре, искам един чекпоинт. Не искам да завършвам така Артемис с клипа. Чакай. Офти ще ме убие, нали? Добре, викам да го оставим за утре. Нещо не разбрах тук. Загадката. Аз го натиснах вече. Да, ясно, не обяснение като за глупаци, но... Проблема е, че... Виждате ли? Добре, бягам за чекпоинт, айде.
Чакай сега, чакай сега. Гледай си краката, че... А, това е пъзела! Добре, ще го оставим нататъка. Надявам се да ви е харесало. Трябва влява в тази стая, да отключи тука. До следващия път, пичуе. Така, до следващия път.